YouTube е... Какво говоря и аз, бе? Как във Facebook ще го качваш в YouTube? Здравейте хора, тук сме на гости Александъра. Кажи нещо. Така, не знам, нещо. Тя не ми вярва, че намерих два спаунера. Вече ти вярвам, айде. Трети епизод, майде, кой беше? Намерих... Това е само снимка, бе. Ами, стрия. Търкам я. Забрахме реално... госта. Ага, госта. Добро утро. Христос възкръсе. Кога? Откъде да ти знам кога, бе? Кога ти се родил? Кога? Не. Не. Ко не, ама ко да? Хора. Директно му извади от играта. Снимаш ли? Ти снимаш? Какво снимаш? Нищо. Снимам трънци. Да, може да ви казах от епизода, намерихме диаманти с нея. Доста лава. Наистина доста лава. Има някакви нови блокове, които и сега искам да ви покажа. Сега ще ви огледате. Аз ще изтегля нови игри. За мога да снимаш ли? Да. С тази програма, дето аз снимам? Да. Добре. Хора. Тя не ми вярва, че намерих два спауна. Пак... Вече ти повярвах, бе, човек. Пак ето, даже ти показах единия, който вече съм го завел. И има някакви нови блокове, които сега искам да ви покажа. И си ги сложих. Ето ги. Това са новите блокове. И искам да ви покажа една редстоун система. И на тебе искам да я покажа. Така. Спри го сега това. Не дей. Снимам клип. Така. Редстоун системата, нали? Като го включите по строята, всичките трябва да светят. Но има една ловка. Ловката е, че когато се включи, махаме това. Тук имаше едно диспенсърче. Тук слагаме редстоун. И тук има редстоун. И тук трябва да има лампа. Не лампа, ами това. Но такова. Поставяш го. И до скоро. Да. Дано ви е харесал епизода. Айде сега. Като сложите бутон. Ето. Да, викате нещо. Така, хора. Дано ви е харесал клипа. И до скоро.